А гражданите на Естония вече ще могат да гласуват и с мобилен телефон, след като парламентът на страната прие промени в закона. Техническите изисквания ще се определят от Централната избирателна комисия преди всеки вод. Промяната в закона трябва да влезе в сила през октомври и няма да може да се прилага за изборите за Европейски парламент след месец. Според естонския министър на икономиката и информационните технологии Тиитри Сало, новият регламент има за цел да се съобрази с промяна в потребителското поведение на гражданите. Припомняме, че през 2005 година Естония стана първата страна в Европа, която разреши онлайн гласуването. В международен план процедурата е все още спорна заради съмнения за надеждността й.